Таблица 1. Трябва да въведете и да форматирате тази таблица. Аз вече съм въвела текста, сега трябва да го форматирам. Започваме с заглавния ред. Кликвам върху номера на реда. Избирам Wrap текст, за да се изпише на 2 реда. След това центрирам текста, ето от тук, и го удебелявам. В първата колона маркирам ето тези числа, натискам и задържам контрол, маркирам всичките ето тези и по този начин и след това ги центрирам и така всичките числа, които въвеждам тук, ще бъдат центрирани. Сега ще очертая табличката. Маркирам цялата таблица, избирам ето тук Borders, очертание и избирам All Borders. Ако искам да я поукрася, например да отдебеля някои линии, отново отивам в Borders, избирам More Borders и избирам, например, по-дебела линия тук, Outline, OK. Така отвън таблицата ще е по-дебела. Мога да отделя и заглавния ред от останалите, като го отдебеля. Отново More Borders, избирам тук дебелата линия, кликвам тук, OK и ето заглавния ред се отдели от останалите чрез дебела линия. Коефициент DO. В условието на задачата той трябва да е 10,6%. Enter. Кликвам. Коефициент ПКБ трябва да е 2,4%. Кликвам. Коефициент самоосигуряване 2,4%. Enter. И изтеглям надолу. Сума DO. Ето ги формулките. Сума DO е заплатата по коефициент DO. Пиша равно. Кликвам върху заплатата по, кликвам върху коефициента DO. И изтеглям надолу. Enter. Връщам се в клетката и изтеглям надолу. Сума ПКБ. Тя е равна на заплатата по коефициент ПКБ. Кликвам върху заплатата по коефициента ПКБ. Връщам се в клетката и изтеглям надолу. Сума самоосигуряване. Заплатата по коефициент самоосигуряване. Всичко разходи. Събирам заплатата с сума DO, сума ПКБ и сума самоосигуряване. Сега трябва да въведа парична единица. Маркирам заплатата. Държа контрол. Маркирам сума DO, сума ПКБ, сума самоосигуряване и всички разходи. И въвеждам лева. След това разширявам последната колона. Защото, както виждате, клетките са тясни, за да поберат числата в нея. Остава да пресметнем сумите. Кликвам в тази клетка веднъж и след това върху Auto сам и той изчислява. Изтеглям до край, автоматично ще ми изчисли в другите клетки. Отново трябва да разширя. Всъщност, изтривам там, където са процентите. Не трябва да имам сума. А там, където е необходимо, разширявам колоната, за да се побере сумата. Това е табличката. Сега трябва да начертаем диаграма. Само забележете тук, че тъй като копирах клетката, а в тази клетка линията беше тънка, линията в дясно е тънка, и затова тук остана тънка линия. Трябва да го редактирам. Това. Отивам на моя Borders, кликвам върху дебелата линия, кликвам тук в дясно, OK и оправихме очертанията. Сега трябва да начертаем линейна диаграма. Линейната диаграма се въвежда последният начин. Insert линия, но преди да въведа, всъщност трябва да маркирам за това, което искам да направя линейната диаграма. Въвеждам, очертавам тези колони, които трябва да въведа. И така, първо